Благодарим много за участието. Добър Искрено и вечер, лично драги от сърце. зрители на Тънлага. Аз съм Георги. 10:40 през нощта е. Моите колеги са Лайок и Косио. Днес наш гост ще е Джан. Добър вечер, Джан. Добър вечер. Джан, как се казваш? Пешо. Напряко. Интересно име. На колко години си? На 8:30 скоро навършвам 10. Не, стига се легае, бе. Сериозно, Джан. Сериозно, Джан. Джан, Да. на колко години си? Джан, на колко години си? Колко? 17. Откъде си? А? Откъде си? Живея в Пловдив. Кога имаш рожден ден? Тихо, в България предполагам. Моля? В България предполагам. Да, в България, Пловдив. Той е един малък град, вчера го създадах. Да те питам, как се разбра за Тънлага? Как разбра за TNW? Ами, 8, в смисъл, пиче дет съкаше преди. Ми го каза, тъй като с него сме близки приятели в истинския живот, такова, ми го каза. До ден днешен, да. До ден днешен ли? Защото Какво стана с него той? Защо не играе вече? Само да може се да питаме, го смениш. Джан, един много интересен въпрос. Мащабно обяснение, благодаря. Откъде измисля името да Fizz Drinker? Да физ дринк, бе. Много ясно. Ами, като бях по-малък, макевши, бях съм правил такъв акаунт в YouTube и честно много тъпо име ми се го променя, ама. Не се Кефи ли та сигнатура, който ти направи потребителя Косио на Джон Морисън с този хубав невероятен... Много добре, това е страхотно. Така, искам да те питам един много труден въпрос за отговаряне. Не, без лига общини. Ти от кога си кетч фен? Аз ли? От, може и 2010-та. 2010. Защо ще сте от 2010-та, бе? Бах ти копеленцата на стране. 2010-та, PG Рамала. Джан. В смисъл, аз го гледах и преди, обаче в по-малки не разбирам. Не си го гледал преди, не ми са пре. Гледах го е бухух. Гледах. Това опита към... В медия опита към... Който е любимия да ви се На всички времена ли? На всички времена. Внимай да ни кажеш Джон Морисън само. Много въпрос ще кажа Джон Морисън. Много па. Не бе, иначе са любими... Според те, чакай да те питам, според те Джон Морисън и Джой Найтър един същ човек ли са? Не, в никакъв случай, не. Не мога да го, не. Не разбирам, не. Кой ти е по-любим от двамата? Ще заложа на Джони Найтър. Тогава ще записал Джон Морисън, каква е логиката? Защото е шибан бухух и ме накара за това. Не, добре, кажи сега сериозно. Може би аз човек, това ми е най... Пълен бухух. Много добър избор. Това е много труден въпрос, тъй като всички са ми любими, малко или много. Мащабен Ключен избор бих казал аз. Харем да има, всичко друго е важно. Аз искам сега да сме напълно сериозни и да те питам един сериозен въпрос. Това във връзка с Тънлага. Какво мислиш за сегашния екип и с моментното състояние на форма? На форма сериозно, нали? Да. Аз съм доволен с екипа, но нямам никакви претенции, честно. И защо тогава правиш натиски да напускаш Тънлага? Аз ще кажа тебе, че това бухух. Много добре знаеш, че това Как беше хаштаг, хуя работа, нали така? Не знам какво си, че ще ми кажеш ли. Не бе, защото няма и 2 дена, бе. Не бе, защото беше някаква легатня това, бе. Понеже, чакай сега, какво мислиш за
Гешите и... Чакай, мъкни малко. За скандалните потребители на екипа, какво мислите и като и Те са Геша? най-противокративните Какво мислите тях? потребители. Доволни са от тяхната работа? И изобщо вършат ли някаква работа? Не знам дали вършат работа. Но Геша мисля, че от Пловдив, що не си организирате една среща там, да се запознаете? Не, бе, смисъл, нямам нищо против тях, не знам какво. Няма ми казваш да мухна, бе, аз съм водещ, бе. Аз се така да му че, брат. Нещо с кафе, май. Иликата е Какво мислиш за Иликата? най-печният пич, Първо, който познам супер. някой, той е мой идол в живота. Мариан не мисли така обаче. Така. Виж му аватар. Виж аватар на Мариан. Мариана е един въпрос към тебе от мен, тъй като е така просто. Може ли ти го задам? Джон, да те питам. С кой искаш да правиш връжда в тънала? С теб бухух. Добре. Защо имаш тук... Добре, още такъв една груп година. език трябва да санкционираме от ефира за такъв език. 50 милиона лева. Ако ще кажа, още една лоша дума и ще ти резе на камера. Извинявам се, шефе. Да те питам. Какво мислиш за връждата в тънала между Голдъст и Булмини? Това ще е Това е върждата, която очаквам с огромен интерес и честно казано следа абсолютно всяко действие, което се случва. Искам нещо да вметна. Ако пейто ябълката, И ще още давай, един аутоплей. Ще отида и ни пиче майн. Извинявам се. Само Само да да кажа две цензурирам, неща. спокойно. Последни две неща. Trent Worldwide номер 1 в момента в Twitter е интервю Летио с Джан. И също така може да гледате Тъна лъга лайв Джон, от Тъна лъга Network само за 9,99. Имам, Джан, тренираш ли някакви спортове? И гледаш ли спортове? Да, гледам. Вече не тренирам нищо, да. Преди занимавах с плуване и с футбол. Но гледам предимно футбол сега. За кой ти е любим отбор? Български или? Въобще, като цяло. Българските отбори се държа за Ботев тук по-диско мена, като цяло Ливърпул, майка ще е в мъкве. Ливърпул, това е един много добър отбор, който беше разгромен от Арсенал за жалост. Поздрави от Арсенал, мой приятелю. И поздрави от Арсенал минали сезон също. Няма миналия сезон, виж сега на кое място Арсенал и Ливърпул, на кое са. Майка ще. Така, искам да попитам какво мислиш за един от най-великите играчи на Ливърпул някога, Фернандо Торес. А след това кажи някой друг Отдели. в момента ретаршващ. От Ливърпул отива в Лос Анджелес Галакси. Да, значи за Фернандо Торес хубаво ти кажа. Като игра в Ливърпул беше един страхотен Беше футболист. страхотен интервю, виждане. Беше един страхотен футболист, обаче Челси го направиха още по-добър с... Там имаше едни страхотни изяви, много голове вкараше. Не пропускаше шансове горе-долу в Челси. Там беше наистина на нивото си. Да, както мисля. Джерард също Манчестър Юнайтед тази сезон игра един страхотен матч, в който направи доста време игра, 4 паса направи общо, повече забел в последните 30 минути на El Clasico, което си е наистина достойно представено за 45 секунди. Ами добре, Джан, благодаря ти за интервюто. Мога да кажеш една финална дума, да пожелаеш нещо. Наистина благодарим за участието. Пожелай на кой пожелай, какво? На форума като цяло. Пожелай на Ундине. потребителите. Той работи без танция в момента, може да чуе интервюто по-късно. Защото сме тебе, колеги, аз съм сериозен в момента. Аз се задаех нещо друго. Съвсем сериозно. Пожелавам. Спокойно, задавай се около 100 интервю, няма нищо. Не, кажи сега, искам да те питам последно да кажеш кратко мнение за някои от потребителите на ТНЛГ. Нека започнем с един от водещите, не, мълчи, с един от водещите на това шоу, Лайок. Какво мислиш за Лайок? Сериозно мнение ли трябва да... Да, сериозни мнения за всички, сериозни мнения, без лигащи. Да го псувам като майка му да е. Добре. Лайок ми се струва като супер пич, май, иначе са от 2011, аз като бях в форма, още тогава беше някакси. Струваше ми се готи някакъв. Оказва, че е шибан тапанар, май, не имах му шеба. Да, какво мислиш за Exposed Barbie, главният админ на форума в момента?
Честно, но между Експост върши супер яка работа в форума и още взето, ако не беше тя, може би сега нямаше да е така. Сега супер много хора му като цъкат сериозно, някои не, някои играят по 2-3 часа си пишат постовете, после пише за 15 минути бил пост. Бомб. Да, и сега искам да те питам един сериозен въпрос. Какво мислиш за Дюки, човека заради когото направи този всичкия бунт? Аз ще кажа те. Абе, междуто, Дюки ми струва. Всичко това сега нямам никакви проблеми с него, нали, нищо... Аз не съм толкова с него в скайпа, нали, струва ми се като някакъв пичага. Вчера Какво мислиш за Косио? Косио? Косио е един... Не го знам това, ма струва ми се като някакъв супер шибаняк, ако вила някъде. Не го знам какъв е. Вчера... Путко! Не, бе, Косио супер точно, май, какво да мисли, но... Какво мислиш за създателя на ТНЛГ, най-големия педерас на педерасите Георгч? Или Димитри Баев? Има ли какво да кажа? Той си просто шиман педерас. Няма. Добре, благодарим си триото, нямаме никакво време, така че благодаря много, ще се видим скоро, чакаме те в ТНЛГ. И само да ти